третата минута от мен съм аз Антон Найденов от груп Double Media Radio. Единственият начин да прехваните честотите от вашите телевизори, за да ме намерите през последните 5-6 години, че и повече от след 2000-та година. Това е в интернет, излизате в YouTube, пишете на този момент на телегруп W и много още, като може да се запознаете лично колко канали притежава. А разликата между мен и останалите е, че аз съм малко по-спритъв спрямо служители, това е според образование. Роботика, информатика, информационни технологии, хора няма при мене, малко по-късно ще бъда на ети. Това ми е късмета до година, ще работя главно да си наема и хора, професионалисти на ниво. Но това, което мога да кажа за себе си, сега съм на метростанция Сливница, път за Люли. И само да помня, че подкрепям включително много хората от повечето година, както във хората, които са около 6000, над 6000, аз съм вътре от списъка. И всички сме шизофреници, но Столична община така наводят шизофреници, луди, с диагноза, без диагноза или депресанти. Да ви кажа защо. От 2017 година до сега съм получавал негивали отговор от Столична община, заедно с сериозните кметове продължението, за нещо, което видимо се притесняват, но то не е да обидиш човека или да направиш нещо лошо. То е направено така да знаят как да се защитят възнагражденията като общински съветници и бонусните схеми относно изпълнени задачи, което е нормално все пак. Знаете, да си политик на местна власт, регионална власт, власт, както и областна власт, политици, е нормално това нещо. Трябва да се свиква. Не случайно съм казал, че политическите среди все още изпадат в един колапс. Образователен, защото през последните 7 години не мога да погледам с тази рекламна част, с продължението по медии и по радиа, спрямо ремонтни дейности, спрямо продължението. Не, че нямало поддръжка и ремонти, просто има и друга част от политическите среди, това е център ляво, където също мога да кажа нещо. Аз съм в център вясно, да знаете. То се води с социално мислене, да е по-лесно. Защо? Защото такъв ми мозък. Това, което мога да кажа. Това е от мене и още веднъж да се изкарвам на годишните празници.